Тук нататък ние вече сме една обща група с всичките отговорности, проистичащи от това. Всички се грижат за всички и всички помагат на всички. Като казваме всички, имаме предвид да пазим всички малки деца, защото тръгваме по планински пътеки. Сега искам да ви представя нашите най-сериозни партньори. 6 години вече много активна работа. Това е Николина Георгиева, Национален парк Рила, дирекция Национален парк Рила. Добре дошли на територията на Национален парк Рила. Една уникална природа. Ще имате шанс да се срещнете с една уникална природа, една малка част от цялата Рила планина, която е уникална по-своему и не случайно хиляди туристи зиме и лете я посещават. Времето е най-хубаво сега, защото в момента всичко цъфти. И ще имате шанса да видите наистина цъфтящи растения, а от цъфтящото растение няма нищо по-прекрасно. Зелената трева, виждате колко е зелена, това е може би най-зеленото, което може да има на планетата. А какво е? Ами тези камъни ще се получим. От големите ще от големи камъни. Какво е ясно малко? Готови ли сме? Да! Аплодисменти от публиката. Така. Внимание! Скачам! Кое животинче скача? Няма да говорим. Ето тук да Показвайте как скача. По друг начин, измислете друг начин. Може ли? Животно някое, което скача и друго животно. Днеска видяхме едно животно. Едно животно днес видяхме, което скачаше. Я го си помислете. Ми покажете да е. Айде жабишкия подскок да видя. Жабишкия подскок. Странно, звук е да прибори думите, кой колко измисля. Да кажа на другите. Вероника и Силвия имат 5 думи, измислени с размяна местата на звуковете и 6 думи, измислени с намерени в текстовете на паневритмията, които започват с звуковете на думата Рила. Всички трябва да правим така. Правете така, за да търси тя пръсти на покоя. Търси тя пръсти на покоя. Тя толкова се стара да постигне. След малко ще минем покрай следващото езеро, което е малко по-високо разположено. И това е най-високо разположено от трите езера, които видяхме днес. Може на тръг. Да.
каквото играем по росни треви и цветя. Светлата радост. Звездата вечно се явя на плах, блести и изпраща жива светлина. Служител мил на благ баща. Сега баб. Кисел, кисел е лимон, а солена е сок. Браво! Буза! Браво! Буза! Не знам дали ви направи вчера впечатление нещо, което ние не изкоментирахме, когато гледахме рилската иглика и днес, когато отново видяхме рилската иглика, че тя не расте навсякъде. Значи ние минахме покрай много езера, но ние видяхме навсякъде. Тя расте там, където е по-мочурливо, по-мокро място. Колко бяха иглички? 5 иглички. Пижама никой са много големи, има много смула, така че на много места ще видите как дърветата е текла смолично. Кадилка също, като другата кадилка. И листец. Давай! Ето виж! Браво, ето го! Давай! Бързо! Айде! Давай! Избяга! Бързо! Теодоси, давай! Топката, Теодоси, давай! Давай! Аха, с две. И отнася, както казах, водите чак в Гърция, в Бяло море, чрез река Струма. Тук, това е другата долина, която е почти успоредна. За изворите на река Прав Искър, които отвеждат водите си в Дунав. Събират се с Прав, Бели Искър, Леви Искър, Малевишка, Урдина река.